Моминските гадания на Василев ден. Село Чилопек, Врачанско. Брашленкю е красив момински обичай, с който в планинските села от Врачанско в нощта срещу Василев ден се гадае за здраве, похора и добитък, за късмет в женитбата. Момите в деня срещу Василев ден отиват в гората да набират листа от брашлян и дрянови пръчки. При вечер се събират в дома на най-личната девойка и там сред песни, смях и закачки кичат своите брашлянови китки. Наричат всеки от къщата, стоката и, разбира се, либето по лище брашлян и го привързват с червен конец върху дрянови пръчици и стръкчета босилек. Така окичени китките се потапят в бяло котле с мълчана вода, което е поставено върху разпилени увесени зърна, за да е плодовита годината, върху синия често изнесена на кръстопът. Топенето на китките става с песен. Залюбила се Драгана. Байова бела Драгано, на тънки дълги конопи, байова бела Драгано, па се конопи с касая. Байова бела Драгано, та се Драгана удави, байова бела Драгано, плавай ми, плавай Драгано. Байова бела Драгано, та ни крайно изплавай, байова бела Драгано, не мога бая да плавам. Синьо се сукно увива, байова бела Драгано, та ми крака увива, байова бела Драгано. Момите ще поиграят около котлето, след което ще отнесат на тайно място, знайно само за тях, където огън се не кладе или пък ще го оставят да нощува на звездите. На другата сутрин, още в ранни зори, те отново се събират около него, играят и пеят. Возвил се зелен брашлен, возвил се фусуе, сбирайте се малки моми да береме брашленете. Возвил се зелен брашлен, возвил се фусуе, сбирайте се малки моми да кичим брашлени китки. Сбирайте се малки моми да топиме брашленете. Да топиме брашленете, брашленете, пръстенете. На някои места малко около 8-10 годишно момиченце вади китките една по една и нарича. А пък другаде китките се вадят от младо момиче, мума, която събира пръстените и ги нанизва с кришум зад гърба си върху махалка, вади ги един по един, а старата жена, баба, нарича. Сесла държи дърво от дяла. Загруделец! Сигла ми шие, моми заглежда. Мали шивач! На чердак седи, грошове брои. Ей, търговец! На която е тази китка, кметица дай. На стол седни, книга пише. Дъскълче! През три баира стадо води. Овчарче! Калемявка носи, в черкова пее. Свещени! Ясна звезда в небе. Ау, хубавец! Наричанията продължават, докато се свършат брашлените китки. Всяка участничка в гаданията взела китката си, гребва вода с кратунката от котлето и бързо си отива в къщи. Там застанала на дръвника и си измила лицето с водата от кратунката, да е хубава и здрава, и започва да разгадава китката си. Ако има в нея наранено, повредено листо, това не вещае добро за този, на когото е наречено. А ако ли пък листата са здрави и хубави, здрава и сполука през цялата година за всички. Евгените също гадаят за сполуката през годината. Събират се около възрастен мъж, а той слага пара в менче и вино, докато пият момците да я уловят с таза късмет. Смях, закачки и веселби съпровождат празника. Сладкодумците, разказваме. За брашлян ходихме в гората в деня преди Василов ден. След обяд снегът беше дълбок. Вземахме кошници и големи тояги. Слагахме си на ръцете домашни плетени ръкавици с един пръст. Връщахме се вечер почти на помръкнало и се събрахме в къщата на някои от момичетата. Баба му или майка му са избъркали качамак, умесили просеник, литика и пуканки. Качамака го изсипват на синията, в едно ъгълче сложат парче масло, а в друго сиренце.
Събуваме си цървулите, стопляме се и вечеряме. След това увиваме китките на дренова пръчка и потапяме китките. Тогава ставаше надпяването по махали. Цялото село ехтеше от нашите песни. Сутрин вадиме китките и пак пееме. Брашнен кьоле, мили брайно, с нощи сме те натопиле, с нощи сме те натопиле, кален вален до колена. Кален вален до колена, сега щата извадиме, сега щата извадиме, златен сребрен до рамена. Златен сребрен до рамена, брашнен кьоле, мили брайно, брашнен кьоле, мили брайно, ниси кален, ниси вален. Ниси кален, ниси вален, ниси съдран, ниси продран, ниси съдран, ниси продран, брашнен кьоле, мили брайно. Брашнен кьоле, мили брайно, с нощи сме те натопиле, с нощи сме те натопиле, кален вален до колена. Кален вален до колена, сега щата извадиме, сега щата извадиме, златен сребрен до рамена. Брашнен кьоле, мили брайно, брашнен кьоле, мили брайно, ниси кален, ниси вален, ниси кален, ниси вален, ниси съдран, ниси продран. Песните «Залюбила се Драгана» и «С нощи брашлен натопихме» изпети се от Найда Митова Тошева от село Челопек. Източник «Карта на времето» Регионална библиотека Христо Ботев Враца. Проект по народно пеене 12-ти клас. Преслава и Глория Борисови. Преподавател Пламен Герганов. Средно училище Отец Паисий, град Враца. Текста чете Гергана Михайлова и Валя Антова.